Здравейте хора, аз съм Gamer789, с мен са Кокомастър 111 и Алокарев. И днес ще играем Skywars of Hypixel, линк за техните канали в описанието и IP-то на сървър. Само да проверя всичко ли е наред с записването, да. И да продължаваме. Стартвам. Само ако ми зареждите арена, така. Solo normal. Аз си купих куклата. Лука, ти стартна ли? Да. Верно. Беше ли партито? Аз поне 5 минути FK, за да не си. Аз съм стъпки, така че. А ти беше 2. Западне! О, убих един. О, мене ме убиха. Жива да не бях. Кости откри Америка, уби един човек. С баста, с кит екологист. Ами той ти да хубава брадва. На efficiency. Нали? Аз пък убих един човек с моето най-хубаво нещо от моят любим кит фермер. Нежни топки. Не. Яйца. Ноп, как ще се ме бутна, бе? Ей! Чикитачи. Стоинг, бе! Това Как има ще- айрон меч. Ти детна ли лука? Да. Алаху! И това, хора, беше двойно умиране. В момента наблюдавате протокол Мастер 1.1. Аз не го наблюдавам. Аз те наблюдавах, ама се разсеях от този бийкън, той е по-як от теб. О, вече светли. Yes. Какво откри? Ко си откри Америка, бийка на свети? Е така. Имам спид. This the beacon на си, аз имам спид. Все едно не си виждал спид. Ама не, никога не съм правила в тази игра така. Аз съм правил. Да използвам не. beacon. Аз съм правил от акаунта на Пепи, защото аз нямам кит фараон. Аз го имам. Но на ти. И аз го нямам между другото. А от тогава... ти си килнал някой с него. Ретард. Като си ретард. И другият е... на мида и има кожени брони. Дано да загуби. Колко маста. Гледай то къде е застанал. Хакер, мръсен това хакер. Да му пикам на яйчника. Хакер става. Видя ли? Уби ме с 3 удара. Да, той те бутна. Напротив, уби ме. Пак съм скипнал. Отивам на мит. Аз се екипирам. Папките се екипират. Само да ти кажа. А само протата минават паркурите. А ти кога минаваш паркура? Ами в момента го минах. Защото на Skywars, нали, има много паркури, точно. Ами да. А в лобито няма нито един. Ала ми бе! Нещастник долен. Аз нямам никакви патрони. Вау, гледай го бе. Аз имам само обувки. Да, аз пък имам много малко. Не, всъщност повече имам. О!
те биеше. Ти, не съм сляп, само да ти Телевизора. кажа. Телевизора. Сега ти ще детнеш. Защото си телевизор. О, Charged Creeper. Той е хак. Мгм. О, Charged Creeper! Хакер е. Да, хакер. Хора, в коментарите искам да напишете хаштаг хакер. Да детнеш. За да, Баси, папа! за да, Купи всичко. за да разберете, че не само Има от два се опаквам от хакера Тенса. На този мап не съм играл. Най-накрая си сме тук. Браво, Косо, искаш ли да ти отворя компот? Това само Веско го казва. Какво? Това само Веско може да го казва. Ти си копира Веско това. Не само Веско. Това в Батака е най-големия лав. О, нуп. Ама детна от него. What the fuck? Гледай го, бат! Вие ще убиме с винозър. Бати много бака. Той ми направи лава бакет хол! Умрях от лава бакет О, хол. Лука! Между другото, ти отиваш към айтемите на Лукарев, внимавай, там има лава. Да. Тук има лава. Към Да. моите айтами, които са изгорени и е останала само една jump potion и едни пържоли. А имах много хубави айтами. Айде, Само ви да клипа колко време е станала. 7 минути, окей. хора, извинете, майка ми се обади. Това е хак. Хак. Да стартвам ли? Да? Много После съм може да убит от снимаме хак. Bed Wars. Може би не. О, Оу! О, Алек. телевизор. Телевизор. Време е за тежка бутня. Време е за тежко пребиване. What the fuck, какъв беше той? Ти видя ли как ме беше? Не. Да не лава. Ти мене ли бе? Така, Ти ли си бил до мене? Не. Баба Цонка. Те ме Тежковица, разпръчат луковица, усаха. детовица. И не ходи за айтемите ми, ако може. Да стане рип. Тойнг. Ох, как ми лагва. Ще те штойнгнат. как летиш? Не летя, имаше блокчета. Имаш. Той е от толкова професионализъм сам падна. Да. Хакерите Което се правиш на толкова голямо про. понякога... И аз съм, Лука, и аз съм се пробвал. И си падал, нали? Разбира се. Гледай как се прави. Аз не можах едно блокче да поставя. Аз съм на трето място. Алекс, защо умря? Опитах се да стоя като про. Ето това е нещо, което не трябва да правите. И добавям един приятел. Познавате го от миналия епизод на Не на Гравити. На заснети 2 епизода ние в момента снимаме. Кажи здравей на феновете, вече имам 8 абоната, честито на мене. Благодаря, че ми каза. Не ми звънат. Окей, слушай. И хора, благодаря ви за 8-те абоната, ако някой друг освен приятелите ми
се абонирал. Сигурно да. О! What? Ей, хора, напишете хаштаг хакер. Хаштаг хакер Y1U. Хаштаг хакер колко мастер 111. Беше да четох сърце. Добре, хаштаг ще свършим клипа тук и хора, само да видя нещо. Хора, Бай-бай. това ще е първия клип от поредицата на Skywars, която ще има. Свършвам. И бай-бай!